А сега да се насладим на народния обичай дипленка. Се диплеше чичун, ама ние сега бабите ти им кажеме. Оти може да дойде време, некога ще пада дипля. Айде, бабо, дайте да постеляме тука тая черга. Ай, сега ще дойде, а жените тука да дипля. Ай, това рещото те е тука да слага калапето. Назърнете, бабо, да ни дя бабите там, кучетата да гони. Айде, ме, леки, не да лая на дипленча. Ами, айде. Айде, лате, бабо, пръдете го момче. Айде, бабо! Айде, бабо! Айде, сега! Айде, подвижаме! Прекрасни изпълнителки, които предават на по-младите.